И едно репортажче от Великденския уикенд в Германия за сутрешна физзарядка. Нищо не ме бърка. Малко хигиена на ремаркето. Много хубаво се раздвижваш с метличката, да съберем буклука и да го очистим. Нищо, че боксово ремарке няма кой знае какво за чистене, ама все пак. Тъй. Много тонизиращо действа. Нищо не ме бърка. Преди да запаля котлончето да опека някой пръжолка, да ударим на метличка на ремаркенцето, хем да ни е чистичко, хем се раздвижихме, защото вали малко пръска дъждовен уикенд в Германия, мокро не става за навънка, ама ремаркенцето и добра сушина. И те. Айде, весел Велик ден на всички!